е под обсада. Какво искат тези реакционери? Ако ги попитате, те или ще запазят позорно мълчание, или ще ви излъжат. На първа линия недооблечените девойчета от кинофакултета. Чуйте скандиранията им, нарочно пречещи на кандидат-студентската кампания. Безочие! Нима не знаят, че ректорът отсъствува, тъй като се готви за среща с духовното наследство на светите места. Само 4 дни след това омерзително шествие, недостойно за присъствието на ректора, той има празнична премиера на фотографския си албум, посветен на Атон. За срам на опозиционната шайка, ректорският наместник моли тях, но и Господ, за разум и да не хвърлят камък по ближния си, а с дълбоко разкаяние и искрена любов да го поставят на мястото му и наново да съградят този дом на истината и чудото. Тръгват си. Сърдилите недоносчета, почитатели на всякакви дейности в противовес с ценностите на народа, подвиват позорно опашки. Добре би било да не планират второ пришествие, защото другарят, член-кореспондент, професор, доктор на филологическите науки и така нататък Дачев, да се свети името му, бди зорко над Академията майка. Същински пантократор, ректорът се грижи за всички онеправдани. В името на общото благо той ще призове подкрепление. Министъра на народната просвета, както и този на народната култура, омбудсмана и закрила на детето. И нека предателите помнят, че не сме им длъжни, че не са хора, а семестриални такси и да не хапят ръката, която ги храни. Да живее Академията майка! Ура!